Зрители, ще ви покажа Майнкрафт, но не оригиналната версия. Извинете, че не съм снимал дълго време, просто си имах други неща, а и съм забравил. Ще ви покажа готината къща, която си направих. Ей сега, като ми имам цена. Ето, с този телескоп мога да виждам по-добре. Да видя къде ми е къща. Ето това е като кула. Вижте го в Майнкрафт. Ще пусна и звука. Там си изкопах една дупка, където има камъни. Ето и си направих и собствен плаж отгоре върху къщата. И си оголемих къщата точно преди 1-2 дена. А това е моята лично дърво, да кажем, защото махнах това от дърветата. Ето това ми е къща, ще намаля малко. Факула. Ето оголемената ми къща и тук гледам понякога през нощта, тук ако някой ме нападне, чакай. Си сложих ето тук таен изход. Ето даже си направих и собствена градинка. Ето тук с бамбук и различни растения, които намерих. Има и долен етаж на градинката. Ето. Извинявате, че по-натам не се виждат растенията. Ето и тук има малко. Вижте какви неща има. Има много снежни топки. И храна. Ще хапна. Вижте, ето на този остров. Ето тук. Когато започва играта, там съм на този остров. Защото тук има дърво. Да, избрах да ви покажа. Това са едни тайни тунели, които аз направих. Ето този извежда до нагоре. Тук съм направил и клетки от дърво. Тук не извежда до никъде. И ето. Нямам друго какво да ви покажа. Затова, и не знам, в днешно време ми се изчерпаха идеите какво да си направя още на къщата. И затова ще се гамурна. Понякога ми бъгва така играта и се обръщам настрани или започвам да ходя. Сега пак ще ям. Ще скача тук малко и ще погледам. Това ми беше наблюдателницата. Преди да си построя всичко на къщата, ми беше само ето тази част ми беше къщата. Чакайте, само ето тази част и онзи бамбук, който виждате, си го бях насадил оттам долу чак до там горе. Тук вижте колко метра.
Ето, ако си махна телескопа, не виждам нищо. Ето, ако си махна телескопа, не виждам нищо от толкова високо. И затова го използвам и през нощта. Чуйте тази песен. Това беше клипче. Искате ли да похвърлям малко снежни топки? Имам много и нямам за какво да ги харча. По-скоро нямам за какво да ги харча. Исках да кажа. Затова ще стрелям докато се стъмни или докато не стане нещо. Или докато не се сетя нещо да правя. Вижте. Оп. Видяхте ли как се хвърлих снежната топка? Оп. Стрелям по оная котка явно. За жалост в някоя версия на Майнкрафт можеш да си направиш да опитомиш котка или някакво животно в Майнкрафт, обаче аз нямам тази версия, а имам друга. Тази е доста скучна, защото не мога да си направя нищо. Нито легло, нито врата. Но все пак намирам с какво да се забавлявам тук. Ето, свършиха снежните топки. Добре, сега малко ще поплувам. Вижте, че тук до храната, като се потопя във водата, ще ми излезат един балончета. Ей, ето тези. Ако ми свършат тези балончета и не съм излязъл да дишам, ще започне да ми маха живот, защото това ми е въздуха. Сигурен съм, че всички знаеха, че това е. Ето, изхарчваме се. Ето, това е паяк. Ето това е паяк, който го има през нощта, зомби. Нещо го удря това зомби. Скелет. What? Скапано същество. Чао, смотано същество. Ще се гмурна. Тук е умряла една овца, личи си, защото това е вълна. Черна овца, защото има черна вълна. Ако беше, например, бяла овца, щеше да има бяла вълна. Това е нов материал в Майнкрафт, който не го знам какъв. И точно за това ще си взема много от него. Щом не съм го намирал до сега, значи е някакъв цемен. Чао, аз излизам на слънцето. На въздуха. Ама не ви казвам буквално чао. Това е коза.
Аре, мокве, бе. Ей, пиле. Има много месенца тук. Ама на мен не ми трябва месо. Чуйте пак. Unlock me now, yo. Не, сериозно, драги зрители, не знам какъв. Ето, обикновено ако не ям това месо, все едно, че човека го боли да яде. Много е странно тая версия на Майнкрафт. Че кой го боли да яде? Това е доста странен камък. Не, забравих да ви кажа, че не съм снимал клипчета. Не, защото съм забравил. Да, забравих. Ама и също така в YouTube имаше нещо като вирус. Някакъв бъг и не ми дава. И винаги, щом заснемах клипчето, ми се изтриваше автоматично. Вече се стъмва. Знам, че не е тъмно, ама ето, започва да се стъмня. Къде ми е къщата, бе? Но там. Драги зрители, това рядко ми се случва да си загубя смотаната къща. Ето. Разгиле, за първ път си открих. Да слеза долу, където е факлата, защото там не е тъмно. А тук е. Ето е къщата ми как изглежда по-тъмно. Ще се пробвам да направя нещо с този камък. Доста камък. Не знам какво мога да направя в този Майнкрафт. Въобще имам чувство, че само с дърво мога да направя нещо. И с кост. На скелет. Добре, аз ще ви кажа чао!